Здравейте! В днешната част от поредицата "Научи се да готвиш" ще направим едни бързи и лесни палачинки, които се състоят само от 3 съставки. Имаме пъдпъдъчи яйца, банан и чайна лъжичка канела. Яйцата са 12 на брой и са 110 грама. Бананът е 100 грама. Първо намачкваме банана. Може да го пасирате за по-удобно и по-бързо. Предварително, когато започнете да приготвяте самата смес за палачинките, си включете котлона и сложете тиган леко намазнен да загрее, защото е хубаво палачинките да се направят на висока температура, на добре загрят тиган. Така. Разбиваме яйцата. Прибавяме яйцата при банана. Слагаме и канелата. По желание може да се сложи и ванилия, или които обичат по-сладко може да прибавят стевия. Но това е достатъчно като съставки. Винаги може след това палачинката да се намаже с нещо сладко. Бъркате добре. Така, сместа ни е готова и отиваме към котлона, където вече тигана ни е горещ. От получената смес ще станат 2 палачинки. Всъщност може да направите една по-голяма, зависи вече какъв диаметър ще искате да бъдат те. Слагате на горещения тиган. На мен тиганът ми е голям, така че ще сложа цялото количество, за да се оформи хубава палачинка. А вие, ако разполагате с тиган с по-малък диаметър, може да направите 2 на брой. Слагате. Похлупвате тигана с капак и намалявате температурата. До сега беше на максимално увеличен, сега ще намаля котлона на половина. По този начин самата палачинка ще бухне леко и ще стане по-плътна. Държите около 2-3 минути, след което обръщате на другата страна и я махате от котлона. Нашата палачинка е готова. Както виждате, изглежда добре. Уха е много добре и ви уверявам, че е много вкусна. Всеки може да я намаже с всичко, което предпочита. Някакъв крем да си направите. Най-лесното, което ще ви предложа, е с протеин. Тук има доза и половина шоколадов протеин с съвсем малко вода, така че да стане по-гъсто кремче. По този начин ще си увеличите и съдържанието на протеин в цялата рецепта, защото в 100 грама пъдпъдъчи яйца има 13 грама протеин.
този начин получавате един здравословен и хранителен десерт, който няма захар, а в същото време е достатъчно сладък. Винаги може, примерно някои хора се притесняват от протеините и от подсладителите в тях. Ако сте от тези хора, може да изберете нещо друго, което да е на база на плодове, или пък извара с стевия, каквото предпочитате. Навиваме. Малко ще ни се разтече, защото направих кремчето по-рядко. Но това е нашата палачинка от банан, пъдпъдъчи яйца и канела. Надявам се тези от вас, които решат да изпробват рецептата, да ни пишат отзиви дали им е харесала. Приятно готвене!